Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили отново на нашата електронна поща. Димитър Антонов изпрати два въпроса, свързани очевидно с неговия любим Тим Макларен от времето на Прост и Сена, като темите са пряко свързани. Защо в крайна сметка Макларен реши да се върне към двигателите на Мерцедес? Какво ще последва от това и ще успеят ли да стигнат до победи през 2021 година? Дълга е темата, интересна е. Мисля, че части от нея сме коментирали в други отговори на вашите въпроси. В крайна сметка в Макларен след раздялата с Рон Денис решиха, че за тях е по-добре да се върнат към най-силните задвижващи системи в момента, към тези системи, произвеждани от Мерцедес, успяха да се споразумеят с Тото Волф, с Даймлер и в следващата година да се състезават с тях, като естествено приемането на задвижващата система на Мерцедес изисква доста адаптация, доста промени в структурата на самия автомобил. Затова Макларен побързаха да променят някои части в предната зона на автомобил, около предното крило, носа и останалите компоненти още преди края на лятото, за да могат да ги използват директно за 2021 година, без да се налага да използват двата токена в промяната на шасито, които са позволени от правилата, плюс или така реално третия токен за движещата система на Мерцедес, която е съвсем различна. И до каква степен, може би затова и резултатите им в един определен период от шампионата през 2020 година малко спаднаха, защото търсеха по-скоро конструкцията на колата за 2021 година и нещата не се получаваха напълно хармонично в работата на сегашния им автомобил. Мисълта ми е тази, че политическо беше решението да се върнат към Мерцедес. От гледна точка на това, че и в дългосрочен план Макларен отново ще търси някакъв контакт, някаква връзка в развитието си с Мерцедеса. Няма да бъдат преки конкуренти при суперавтомобилите, така както Рон Денис си представяше и започна да изгражда Макларен като автомобилна компания. От тази гледна точка връзката с Мерцедес тя не е нелогична. Дали ще успеят в много близко бъдеще с това задвижване да постигнат добрия резултат, по-добър от това трето място, което записаха през 2020 година, според мен не е лесен въпрос за отговаряне, защото има много подводни камъни. Да, имат прекрасни пилоти, имат вече много добре структуриран отбор. В крайна сметка Зак Браун постави правилните хора на правилните места, защото Андреа Зайдел категорично ръководи добре отбора в чисто спортен план. Джеймс Ки е талантлив конструктор, смятан от абсолютно всички за така някакъв последовател на Едриан Ньюи. Дава добри решения, но как тази интеграция ще се осъществи и дали няма да има някои проблеми и в работата на автомобила, не е съвсем сигурно, защото липсата на тестове в момента не дава възможност да се изглади добре работата на целия автомобил с задвижващата система. А пак казвам, има сериозна разлика в това, което Рено имаше като характеристики в последните две години и което има при Мерцедес. Не толкова като максимална мощност. Значи, според последните данни, разликата е между 15, 18 до 20 конски сили в максималния режим. Но в излизането от завоите, в някои такива компоненти, които са много важни при изграждането на автомобила. Рено направиха едно доста добро шаси през 2020 година, или по-скоро шасито практически беше много близко до това от 2019, но направиха аеродинамика така както трябва. Бяха премахнати всички проблеми, които имаха през 2019, но не знам, просто си мисля, че за Макларен ще бъде наистина една много интересна, много важна година, 2021 година. Дори да не стигна до победи в нея, ако посоката на развитие е вярна, това много ще им помогне вече за 2022, когато
всичко ще се промени, шасита с задвижващи системи, то такъв и беше плана, те затова и подписаха с Мерцедес да започнат съвместно работа от 2021 година, защото помните, че новите правила трябваше да влезнат в сила от 2021 година, заради COVID-а всичко се измести с една година и може би това ще бъде една такава година на преход между две епохи. Ако дадат добри признаци, това ще бъде категорично много позитивно за тях. Те са много доволни от факта, че вече имат нови акционери, които внесоха най-малка сума в крайна сметка в касата на McLaren Racing. Специален материал има в последния брой на списанието за това кои са тези хора, какво искат те, какви са целите, които има пред тях. Това е важен елемент в самото развитие на отбора. Колко могат да изчакат също е много, много интересно. Но McLaren е наистина много, много любопитна тема. Мисля си, че с Мерцедес през 2021 година, ако нещата започнат да се получават, през 2022 вече Маклара наистина категорично може да се върне в така, по-добра позиция. Пак казвам, и заради Джеймс Ки, и заради структурата, която има технически да изградят един по-добър автомобил още до година. Още повече, че една от най-големите им цели да се въведе бюджетният таван от 145 милиона вече е факт. И в тези финансови рамки всички ще трябва да правят и колите си за 2022 година. Те смятат, че там е големия им шанс. Строят новия си аеротунел, който също трябва да бъде готов до края на 2021 година. Така че има какво да следим при тях като развитие. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.